Здравейте хора, това е клип на Clash Royale. Какво ви казах, хора? За това е трети път, който се опитвам да снимам това видео. И само над 15 минути отново. Над 15 минути. Тия клипове трябва да са по-кратки, така. Ще ти кажа как се пишеш и каква ти е снимката, моля. Кат му дойде времето, ще кажа. Какво заснимате? Плиз, кажи. Аре! Кажете ЗДР на YouTube за трети път. Сложи ще бъде. Трети път. Аре, пичове, казвай ти. Чакам едно ЗДР на YouTube. Чакам. И ще си почакам, очевидно. Така. Играя от днес. ЗДР YouTube. Ето! Първият, който се обажда е Бети Стоянова. Браво, Бети! Поздравявам те с песента на Криско. Някой си там, циганите. И браво на Сашко БГ. Той също поздравява YouTube. Поздравете го и Сашко. Браво, Сашко, ти поздрави YouTube и YouTube ще поздрави теб. За да YouTube... Добре, къвто YouTube. Така, браво. Съжалявам, Бети, за това го правиш за трети път. Пишеш subscribe, Doom 123 отново. Ето, тук това са най-готните пичове на света. Игра с тях Clash Royale доста пъти. Само ги разочаровам, че ми се прецаква нещата. Да, вече 2-минутен клип. Май трябва да почна да се бия. Ще бъдат приятелски боеве, но като гледам те са доста хора, няма да мога да изигра с всички. Затова смятам да бъде на 2 части. Да. Започваме първата част. Не, съжалявам. Така. Няма да играя с вас. Сори. Така, бе снимка ли ти беше снимката във Фейсбук? Тук са си чак, значи вековния 2 и Бети, не Бети. Къде си, бе? И Май и Сашко. Май и Сашко, не съм сигурен. Някакви си джаджи, исках да си станат приятели за YouTube. Не знам какво беше станало. Съм едно. И да, време е да малко да се побием, да видим какво ще направим. Ние сме световни играчи. Така. Значи, какво да сложим сега? Ще сложим това. Това изобщо не е добра стратегия, но го правя всеки път. Както виждате, имам нова карта, а именно тази тук. Големия The Giant. Skeleton The Giant. Ще взема The Giant. Какво ви кажа, тук се умирам. Аз някаква... Той си е пуснал гати стратегията и аз умирам. И бум! Няма да стрепа нищо. Че съм смотан. Аз трябва да пусна звука, че се чува и нещо. Добре, тук загубих със сигурност. Да. Чиста загуба. Значи сега трябва да се побием от лявата страна, защото хем да защитаваме кралството, хем да разрушаваме. Тук му го спомня. Добре, по-бързо! Значи пускаме тая. Не, че направи кой знае какво. Боу! Докато го избухнеш. Ще отнеме половин час. И да, умрях. Защото бързо се развивам и това изобщо не е добре. Така, губа. Лонестър. Good game. Съжалявам, не знам как да ти кажа Лонестър да кажеш хай на YouTube. Или ЗДР, не знам дали си българин, сигурно не си. Така.
Еми, дори и да ти кажа, ще ми се смееш. Какво бе, баци? Кажи какво. Що много си го загазил? Кажи. Да, кажи, кажи. Кажи, че да разберат абонатите. Кажи, че да разберат абонатите. Аре, моля те цели 11 човека да кажеш това. Сигурно и повече. Така, издай своята тайна. Издай я. Издай тайната си. Се тая. Или съм ти сърдит. Аре, ще сложа нацубена емотиконка. Ще ти кажи де. Кажи де, брати. Кажи. Имам 1275 копи. Веднага тръгваме да се бим. Трябва да си възстановим копите. Трябва. Така. Пускаме това. Пускаме и The Best Prince. Добър мързъкът да правят такива армии. Това е най-тъпото нещо в тази игра. Аз съм го правил, но... Това е друг въпрос. Само аз мога да го правя. Айде, мри. Мри, бе, купиле. Мри. Какво пусна? Сериозно, брат. Пуснам пеката. Сериозно. Сериозли. В момента така ми издразни. Аз почти пусна това. И дано да ми се зареди достатъчно, че да си пусна и този The Best нещо си. Ай, сега ми, кой е по-силно? Скелетъна или пеката? Според... Не. Той си има помагащите работи. Той има маха едва. Не, просто това ви казвам. Чиста загуба за мен. Аз трябва да гледа, защото е гати нубовете. Че да се възстановя купите. Тръгни сами и ти. Пускат да джанали всякакви бенджи. Добре, това ще е единствената игра за този епизод. Последната. Защото само ми се прецаква клипа и ми дава, че е по-дълго от 15 минути. Защо не? Защото тук ще ми пише, когато е 14-та минута. И интрото ми е някъде 11 секунди. И ми пише, че 17 секунден клип. 17 минутен. Ти явно искат да ме прецакат. Не, жога, имам това. Айде, дърпай, мангал. Бенджи. Тони Стораро. И пускам и Тони Стораро, защото Тони Стораро. Кой ли ще бие според мен Тони Стораро? Тук го изтребихме пеката. Не сме. Но според мен. Не, чакай, какво ги биш? Уния бе би се срещу брат си. По-големия брат. Да стана дума за братия, брат ми е с счупен крак. Браво, батко. Значи, харесайте клипа, че да му се поправи клипа. Че да му се поправи кръка. Харесайте клипа, че да му се поправи кръка. Айде, так му има и рима. Харесайте за римата. Тоест, да даде по 2 лайка. Тоест, да харесате и после да дисхаресате и после да загубите. Направете и дайте просто едни 3 лайка. По един човек да даде едни 3 лайка. Първо, че на братите му се оправи кръка. Второ, какво беше второто? Второто, да успеем да бъдем с повече купи. И трето, не знам какво е третото, но дайте 3, защото го забравих. Имам кратка памет. Сипки си... Монструм, аз не ми да братле. Сипки са ти фрата и шата разберат. Имам 1000 лева. Бах, имаш 1000 лева. Тоест, монети. Не знам какво му вика. Да, това трябва да е монети. Монети, бати, монети. Всички. Да. Браво, пичо, браво. Браво.
Сега, тъй като е 10 минути сигурно ще ми пише, че ще бъде 15 минутен клип, нека да кажем чао. Така. Кажете чао на YouTube. Не моля, ако и да срамно за мен. Стискайте палци да се обработи клипа. Стискайте палци. Стискайте. Така. Чао, YouTube. Браво, братле, сериозно? Ти летна джойна. Така, чао, YouTube от Mushroom BG. Чао, YouTube от Бети Стоянова. Чао, YouTube. Goodbye от Дейвид, нашият лидер. Чао, YouTube от Ники Водака. И окей, пиши на Вейдър. Той дори ми каза чао, YouTube. Не, той май го каза първи, да знам. Не, той не е казал, окей. Някой написал ли пак чао? Или той? И така. Ако клипът ви харесва, харесайте ви, абонирайте се за мен, ако още не сте го направили. И до скоро!